Започна цялостна реконструкция на главния мост на Тунджа на входа на градската градина в Ямбол. Обновяването на съоръжението ще продължи 4 месеца. То е част от трансграничен проект между общините Ямбол и Одрин. Основното е подмяната на настилки. Те ще бъдат в същата стилистика, както и в момента пространството пред моста също ще бъде естествено продължение на досега направеното. Подмяната на настилки, подмяна на парапети, също така ще има и един портал, който ще бъде съвсем тук в началото, в стилистиката на цялостното художествено оформление. Предвижда се художествено осветление на моста, ниски, високи осветителни тала, съответно те са енергоспестяващи и не на последно място цялото пространство до двете основни алеи, в които водят към вътрешността на парка, също ще бъде обновено и в същата стилистика. Като разбира се, и елементите на градската среда са предвидени, кошчета, пейки, паркова растителност, общо взето отводняване, разбира се, на самите площадки. В най-сбити тонове това са интервенциите. Предвиденият срок за изпълнение е 120 дни, но имаме уверение от строителя, че той ще направи максималното, така че да бъде в по-кратки срокове извършен цялостния ремонт, така че гражданите да могат през летния период да се наслаждават на ново създаденото. Като друго важно, което трябва да знаем, че към този момент изцяло е затворен моста за достъп до парка, но се предвижда по графика за изпълнение на отделни етапи да има осигурен достъп на населението, като периодично ще се отваря и затваря, но всичко това зависи от строителните процеси. Ремонтът трябва да приключи до началото на юли. През това време ще се ползват обходни варианти за достъп до парка и спортните съоръжения в него. Предполагам, че ще има, нали, определено нотка на подобрение, но все пак 4 месеца за направата на един мост са доста дълъг период от време и ще възпрепятства доста хора, които живеят в съседните квартали. Де момчета се стараят, би трябвало да стане хубаво. Надяваме се, че един ден градини ще стане много по-хубав. Макар че много хора го напускат вече, маите особено. За строителните дейности по моста са предвидени 465 000 лева. Европроектът предвижда също културен и туристически обмен между Ямбол и Одрин.